Варненско. Вилна зона между две села. Тук, далеч от градския шум, в пространството между Кичево и Осеново, природата се събужда бавно. Полята са тихи, пътеките спокойни, въздухът кристално чист. И по един от тези пътища всяка сутрин се движи самотна фигура. Homo runicus ruralis. 44 годишен мъжки индивид, тичащ с темпо, което по всички научни стандарти трябва да се класифицира като достатъчно. И все пак той иска повече. Това е документален разказ за опит, за числа, за 17 минути и 59 секунди и за всичко, което се случва преди нашият герой да ги постигне. Ако това изобщо се случи някога. Здравейте, казвам се Орхан. Бягам от няколко години. Проблемът е, че искам да бягам по-бързо. Нека дам малко повече контекст. Като повечето деца от моето поколение, детските си години се движех много. Колело, футбол, игри, обичайното. На 12 открих спортната стрелба, което е спорт, в който се движиш почти никак. Тренирах този спорт до завършване на средното си образование. Имам отличие от републикански първенства и това го споменавам, защото може би звучи впечатляващо, но всъщност не е много важно. Но вече го казах. След гимназията спортът остана в живота ми под формата на фитнес и плуване. Епизодично, несериозно. Достатъчно, за да се чувствам добре докато го практикувах, но винаги оставаше привкус и желание за повече, което не се реализира в продължение на няколко години. Но краят на 2015 година донесе промяна. Започнах да тичам системно. За съжаление обаче, както биха казали братята англосаксонци, твърде много, твърде скоро. И се контузих. Класическа дебютантска грешка. Според лекарите, при които ходих, трябваше да спра бягането и да се намеря по-добро занимание или да се задоволя с дивана. Това ме принуди за 2 години да се обърна към колоезденето. Естествено пак любителски, но системно. 2 интересни години, в които натрупах немалко опит, фитнес и запознанства с интересни хора. След тези 2 години, поради ред причини, пренебрегвайки съвета на лекарите, после пак се завърнах към бягането. Но този път много по-внимателно и плавно. След около година самостоятелни тренировки, мой приятел Калуян Ангелов ме вкара в света на структурираните тренировки. После пък се запознах и с Влади Михайлов, който е един млад треньор и състезател по лека атлетика и триатлон, от който предстои да чувате много в следващите епизоди. И така стигнах до маратона. Класическа цел за безброй бегачи. 3 години, 4 маратона, 2 DNF-а, цел под 3 часа, резултат все още над 3 часа. След март месец 2026, когато трябваше да бягам ширичен мой маратон в Пловдив и вместо това лежах болен вкъщи, взех решение, че спирам с маратона за малко и се фокусирам върху тренировки за 5 км. Имах нужда от разнообразие. 5 км. Кратко, бързо, елегантно. Личен рекорд. 18 минути и 34 секунди. От 5 юли 2025 година. Нова цел 17 минути и 59 секунди или по-бързо. Разлика 34 секунди. Звучи лесно? Не е лесно. Ще видим. Планът ми е да публикувам по едно видео на седмица, в което ще споделям тренировките си, трудностите си и ще се опитам да не звуча като човек в криза на средната възраст. Ще се опитам. Ако и вие бягате за здраве, за цели или просто защото не знаете как да спрете, може би тук ще намерите нещо полезно. До следващата седмица или когато ми остане време да запиша и обработя видеото. 34 секунди. Започваме.